Здравейте, аз съм Явор и заповядайте в складовата база на Явор М. Бизнесът стартира през 2011 година. Екипът на фирмата е от 14 човека. Работиме много усърдно, много старателно, като започнем през основните ни категории осветление, електроматериали в пълния аспект, лични предпазни средства и много други. По клиенти, който ни е основен, ние сме цяло насочени към B2B сектора, т.е. бизнес към бизнес. Ние зареждаме много търговски обекти, много предприятия, цехове, заводи. Работим с много инженерингови, инсталаторски компании. Работим и с крайни клиенти. Имаме наш онлайн магазин, който обслужва крайни потребители. Много силно изразени сме в Северна България, цел обхващане на цялата страна. Старта беше доста труден, с няколко пашона стока в багажник. Израснахме, преминахме, съхраняваме в гараж, след него първи склад под наем, втори склад по-голям под наем. През 2022 година успяхме да закупим тази база, която към днешна дата е пълна на 100% и сме в процес на дострояване. Ние се намираме на изключително стратегическо място, центъра на България. От тук позволява посредством наша логистика да правим изключително бързи доставки към нашите клиенти, независимо от какъв тип са те. Времето днес е пари и струва страшно много. Ние сме тук, за да ви помагаме. Така ще бъде и занапред.